Здравейте! Тази поредица от видеоклипове е посветена на Айласка. Това е билква магическа отвара от амазонската джунгла, използвана от местните диви и полудиви племена, която има доста така необичайния ефект да отваря съзнанието на този, който я пие, за съществуване в други измерения в продължение на няколко часа. Това е доста така необичайно нещо, поне за нас, така наречените цивилизовани хора. И не напразно, много от белите хора, които са опитали, я описват като въобще най-интересното, най-необичайното и най-интригуващото нещо, което въобще някой им се е случвало в живота. Още от малки у нас, на нас не бива инсталиран този софтуер и не биват втълпени тези идеи, че тази съвсем мъничка кутийка от цялото творение, в което ние живеем, в което нашата цивилизация се е самоограничила да живее, е, така да се каже, всичко съществуващо или даже и отправната точка на координатната система, с която може да се мери какво е реално и какво не е, какво изобщо е реалност. И за съжаление, поради тази идея, която ни бива насадена, тя тази идея няма никакви доказателства всъщност, поради тази причина в наши дни се е нещо като табу да се говори сериозно за пътуване в други измерения. И хората се отнасят с това към пренебрежение, въпреки че ако наистина сме същества, които желаят да научат повече за това откъде са дошли и на къде отиват, би следвало да проявяват сериозен интерес и наистина да изучават тези явления, като например възможността да имаме достъп до други измерения и до така наречените чудеса. Повечето хора днес, които живеят на тази планета, вярват в някаква по-висша сила или Бог. Също така вярват, че са безсмъртна душа, частичка от този всесилен Бог или съответно висша енергия, с каквито думи са решили да облекат тази идея. Но въпреки тази вяра, много малко от тях наистина имат смелостта да искат на практика да придобият някакъв опит за това какво всъщност представлява техния аз, какво означава да си безсмъртна душа, защото повечето от нас имат практически опит само за това какво означава да се живее в това нормално триизмерно тяло, което всички притежаваме, и до там се заключават нещата. Ходи си на някакво училище и след това повечето хора се отдават на телевизия, гледане, матч и вино, нали, така по-по-български. И до там свършва поиска на знание за повечето хора. Въпреки че нивото на познание на български език не е на ниво като за пред хора, така да се каже, по простата причина, че от много години живея главно зад граница. Въпреки това се реших да направя тази поредица, защото мисля, че информацията, която искам да изложа, ще бъде доста интересна на много хора. Тъй като съм прекарала повече от година и половина в Перу сред местното плебе Шипибо, изучавайки това как практически може да помогне айласка на един човек с духовни търсения. И се надявам, че опита, който натрупах след няколко стотин айласка церемонии общо, ще е от полза на много от вас. Тази поредица ще има може би около 20 части, в които ще се опитам да обясня как тази магическа отвара може да е от полза на тези, които желаят да се излекуват от някаква болест или да научат повече какво всъщност представлява тяхното истинско аз. Този кратък отвор, който се появява към другите измерения, когато пием айласка, обикновено трябва около
3 часа. Някой го наричат отваряне на третото око. Става дума за едно и също нещо, просто думите са различни. И обикновено това е съпроводено с доста красиви видения. Или поне те са красиви за тези, които преминат през първоначалния етап на очистване, който при всеки има индивидуална продължителност. Повечето хора имат такива видения, не всички. При някои те са затворени. Затова втората част от поредицата ще бъде посветена на известните айласка видения. Истински ли са те? Някои ги наричат халюцинации. Какво всъщност представляват, символи ли са, как да се тълкуват или за какво изобщо става дума? Айласка сама по себе си не е свързана с някаква определена философия, било тя духовна, религиозна или каквато и да е. Но въпреки това си пасва много добре с истински духовни учения. Какво по-точно имам в предвид, ще обясня в третата част от тази поредица, която може би ще се нарича Айласка и кой точно Бог, и Айласка и религиите и духовните учения. Пиенето или приемането на отварата, на магическата отвара, се нарича айласка церемония, въпреки че племената в наши дни едва ли я правят в обстановка, която ние можем да наричем церемониална, просто защото техният живот е прекалено простичък и нямат предмети и въобще нямат нищо, с което да направят нещо, което ние бихме нарекли церемония, но така е тръгнала думата и аз ще продължа да наричам ритуала айласка церемония. Та по време на въпросните айласка церемонии се пее. Това е главното нещо. Шаманът пее и стават чудеса. И как точно става този номер, така да се нарече? Това е предмет на четвъртото видео от поредицата. Там ще обясним как стават всъщност чудесата. В част 5 ще се опитам да разгледам как точно протича една церемония и какви точно са ефектите от това. Какво се случва след като пиете айласка, което всъщност е доста сложен въпрос, защото при различните хора е много-много различно. Предмет на шестия клип ще бъде въпроса кои са факторите, които определят какво ще ни се случи по време на една церемония, защо е толкова различно за различните хора. Така. В седмата част от поредицата ще се опитам да разгледам един още по-сложен въпрос. Това е какви са резултатите след продължителна употреба на отварата. Тук вече може да чуете някои неща, които ще са доста по-различни от това, което други източници предлагат като информация. И също така ще се опитам да обясня защо на други места има друг тип информация в тази връзка. Така, следващата серия от поредицата е посветена на това, че айласка не се пие просто така. Добре е човек да спазва определена диета и определени правила поне няколко дни преди да пие айласка, ако не и няколко седмици или няколко месеца преди това. И за каква точно диета, за какви точно правила става дума, ще бъде предмет на 8-та част от поредицата. Доста хора всъщност ги е страх от айласка, особено в Перу, повечето хора ги е страх от айласка. Страх ги е, че като отида в другите измерения, ще попаднат в ада и ще ги изяде някаква змия или ще изкочи някакъв кракондже от някъде. Това на английски се нарича bad trips, не знам каква е българската алтернатива, но ще посветя цяла една серия на тази възможност при айласка церемониите. Така, всъщност има най-различни начини, по които може да се пие айласка. Например, както хората в племената я пият, както белите хора я пият, или както Санто Дайме я пият, и това ще бъде предмет на част 10 от тази поредица.
В част 11 ще стане дума за това как се приготвя тази магическа отвара, каква е дозировката и колко често би следвало да се пие. В част 12 искам да ви разкажа за Перу, за племето Шипибо и техните шамани. В част 13 ще се опитам да ви разкажа, доколкото аз самата знам, какъв е, доколко е законна айласка в Европа и по света. А в следващата 14-та част ще се опитам да разгледам айласка с отгледна точка на йога и като използвам отправната координатна система на хиндуизма като философия, защото аз самата през целия си живот съм се опитвала да практикувам най-различни видове йога и други духовни практики. И мисля, че това е един много хубав начин за това да се опитаме да разберем айласка. Част 15 е за алтернативи на айласка. Няма да ви зарадвам толкова, колкото може би очаквате от заглавието. Не мога да ви кажа билки от вашата градина, с които може да се изготвите нещо, което да наподобава айласка, но все пак ще се опитам доколкото мога да ви дам някои съвети за това как може да тръгнете поне в такава посока. Глава 16 съм я заглавила истината за наркотиците. Всъщност, това, което на нас ни се представя от така наречените власти, е доста така погрешна информация. И за какво всъщност става дума и защо те преследват хората, които ползват наркотици и много други неща. Това ще е предмета на 16-та част. Част 17-та съм я заглавила Нирвана, Мокша, Кайвалия и много други духовни работи. В тази 17-та част няма да представя толкова неща относно айласка, колкото един пример за това аз лично какво съм разбрала и реализирала в духовно отношение с помощта на айласка. Може би нещо като пример, ето какво някой е видял с помощта на айласка. Други хора могат да видят съвсем други неща. На кого бих препоръчала айласка и на кого не бих я препоръчала? Най-вече тя е за хора, които сериозно се интересуват от своята духовна същност. Наистина искат да разбират кой съм аз. И се занимават с автентична духовна практика в продължение на години. За предпочитане някакъв тип традиционна медитация, например йога или будизъм или друг вид хиндуизъм. А не, че айласка не е за начинаещи хора, които сега започват да се интересуват от духовни неща. Духът на айласка ще приеме и тях, само че може да им се окаже доста трудно и доста странно. Понеже цялата тази концепция, целият този сетъп на един вид връзка със съзнанието на растенията и черпенето от тях на информация за други измерения. Всичко това е толкова странно и един вид извънземно за понятията на един обикновен бял човек или въобще един европеец, един българин, че наистина може да се окаже нещо прекалено странно, прекалено трудно. Втората група, на които бих препоръчала айласка, това са хора, които са болни или имат някакъв какъв да е проблем в живота, който не могат да разрешат и са решили да се обърнат за помощ към айласка. Да, тя определено може да ви помогне и ще ви помогне, ако вие искате сами да си помогнете, но с няколко оговорки. Най-важното от които е, че
Трябва да разбирате, че зад всеки проблем или всяка болест се крие някакъв проблем в нашата личност. Например, определено качество или определено разбиране или убеждение, от които ние трябва да се освободим, за да можем да продължим нашето образование като човешки същества, защото това е целият смисъл на човешкия живот. Ние сме тук, за да развием определени качества, за да може след това нашата еволюция да, нашата душа да продължи еволюцията си в други форми. И всички тези проблеми, болести, нещастия и други неща, които ни се струпват на главата, те са просто едни знаци, че нещо трябва да променим, нещо не е наред в нас самите и трябва да го променим. И вие, ако не приемате, не ви се струва, че това, което току-що обясних, е вярно и не желаете да го приемете, за вас айласка може и да не е най-удачното средство, тъй като, да речем, имате рак и с определен брой церемонии успявате да го излекувате с айласка. Но не се интересувате от причината зад рака и въобще не вярвате, че има такава или не знаете каква е точно тя. Какво ще се получи, че вие след това отново или отново ще се разболеете, или ако не сте примахнали тази причина подсъзнателно, ако не сте променили точно това, което трябва в себе си, това ще избие в други болести или друг вид проблеми в живота ви. Докато не примахнете това коренче на проблема, то ще продължава да покълва, също като троскот. Нали, колкото по-го привиш, всъщност повече го разсяваш насам натам и всъщност в крайна сметка се появяват още повече тревички най-накрая. И втората оговорка, която искам да направя, е специално за хора, които са болни, най-вече тези, които са тежко болни. Тях бих ги посъветвала да работят само насаме с шаман. Само пациента и шамана, и то на опитен шаман, със сигурност с дългогодишна практика, което в България и въобще в Европа ще е малко трудно, но в България, нали, граничи с невъзможното. И причината за това не е само, че на такъв един човек ще му трябва цялото, нали, неотклонно внимание на шамана, за да може да му помага. Но другата причина е, че ако той пие айласка в големи групи, тези отрицателни енергии, които в момента му влияят, не само, че на самия човек може да му дойде много на нагорно, но тази енергия може да, така да се каже, да се разпростре върху цялата група и да повлияе на преживяването и на околните. И то не по позитивен начин. Затова за тежко болни, само с шаман в частни церемонии. И освен това, всъщност в Южна Америка, когато тежко болни пият айласка или отиват при курандеро, на български ще рече шаман, те в повечето случаи всъщност дори не пият, само курандерото пие и той се опитва сам да изчисти съответния проблем. Или ако пациентът пие въобще, то ще е в съвсем малко количество, да речем 10% от нормалната доза или нещо, този сорт, няколко капки. Или пък айласка без чакуна. И всъщност само тежко болните са наистина тези хора, на които бих препоръчала да отидат да пият айласка в амазонската джунгла с традиционни шамани индианци. На всички други аз определено бих препоръчала да работят с бели шамани. Има доста такива. И сега на кого не бих препоръчала айласка, защото съм виждала тези хора, които я опитват и всъщност не всеки е доволен. Има хора, които се тръгват недоволни. И за да не сте един от тях, сега ще ви изброя няколко групи, за които тя е неподходяща. Първата група хора, това тези, които въобще не са се направили труда да проучат какво ще правят. Те са напълно неинформирани.
С други думи, въобще не знаете какво правят. Виждала съм доста такива. Майче всичките бяха американци в Перу. Те идват, защото чули, че нещо се пие. Нали, някой пие нещо и те ще пият. И горе-долу това е всичкото, което знаят по въпроса. Или пък просто им е станало студено там в щатите и са решили да отидат някъде на топло и къде-къде решили да отидат в Перу да пият нещо. Както, например, една дама от Нью-Йорк беше ушла там с сина си да пият нещо. И присъстваха вечерта на церемонията, дори бяха с една група, в една група с мен. И какво се е получило при тях, че нали, за първи път опитват и не усетили някакви особени ефекти и решили така на собствена глава да се тръгнат по средата на церемонията и да се отидат вече в техните си хотелски стаи, понеже нали, нищо не става до един час. При което са се върнали нали, в хотелската стая и там всъщност са започнали ефектите на айуаска и те са били там напълно незащитени, без шаман, объркани, не знам какво, нападнали някакви зли духове. И след това много-много рано сутринта аз ги видях с чантите, нали, раниците да се тръгват, ужасени, недоволни. Какво става този ужас тук? Така че бих попречила на всеки да се информира няколко седмици добре за какво става дума въобще преди да опитва айуаска. Следващата група хора, на които не биха препоръчала, е хора, които са пристрастени към най-различни наркотици и считат айуаска за наркотик. Аз не знам всъщност каква е. Всеки си има различно понятие за това какви са наркотици. Може би според понятията на някого наистина да е наркотик. Зависи вече от значението, на които ние предаваме на дадени думи. Но нали, хора, които са пристрастени към най-различни наистина вредни наркотици, защото имат такива. И мисля, че айуаска е само един пореден да се добавят в колекцията. И практиката показва, че тези хора също си отиват разочаровани. Не им допада, не им харесва. Така че, ако сте решили да опитвате с такова настроение, по-добре се откажете. Разбира се, ако имате зависимост от наркотици, която искате да лекувате с айуаска, това е вече съвсем различно положение и трябва да ви кажа, че наистина е много ефективен начин човек да се освободи от този проблем от зависимост към наркотици, но само ако той наистина иска да го направи. Ако човек не иска да се освободи от тази зависимост и само отива така и да види дали пък духовите няма да решат те да го излекуват, не, Господ помага на тези, които сами си помагат. И другата поговорка в тази връзка е Господ помага, но в кошара не вкарва. Третата група хора, на които не бих препоръчала да опитват айуаска, е тези, които са решили да опитват сами на своя глава, без опитен курандеро. Не, това не е много добра идея. И ще ви посъветвам да се откажете преди да сте го направили. Четвъртата група, на която не бих препоръчала айуаска, са тези, които нямат дори елементарно уважение към хората, които организират церемониите. За съжаление, виждала съм и такива хора. Айуаска е нещо много по-различно от всичко друго, което сте преживявали през този си живот въобще. И е много важно да имате наистина опитен водач, когато започвате да пиете айуаска през първите няколко десетки церемонии поне. Това е изключително важно. И ако вие нямате това вътрешно чувство, че човека, който ви помага, вие му се доверявате напълно и сте готови да следвате всички негови инструкции, това доста ще го затрудни него самия да ви помага и в крайна сметка този, който ще изпитва трудностите, сте вие. Надявам се, че в тази първа част от поредите клипове съм успяла поне да обясня за какво ще става дума и да въведа основните понятия. Благодаря ви за вниманието!
Let's go, you'll be back.